Тази специална песен е от Асен Германеца, от неговата жена Миглена и техния син Нино. За тяхната майка Радка по случай нейния рожден ден. В живота много маси видях на едни, се смях, на други мълчах. Имаше хляб, имаше и сълзи, но най-скъпото бяха хората до мен. Не броя кой колко ми е дал броя, кой до мен е останал труден час в късна нощ. Една дума стига да те вдигне отново на здраве. За тези до мен, които не си тръгнаха в лошия ден, за любовта тиха без глас, за доброто дето ни събира пак. Живота минава, масата остава, докато сме заедно, душата не остарява. В живота не всичко е злато, понякога е просто чест. Една прегръдка, едно тук сам струват повече от цял свят. Днес последен привев на здраве за майка, за баща, за приятел, за любов, за съдба. Да сме живи, да сме добри и да има кой да седне до нас